Днешният епизод на Brawl Stars ще бъде такъв тренинг. Ще тестваме трите ми най-нови бролера. Като това е Барли, който още не съм го тествал. Този Аули и този. Добре. Започваме. Баунти. Има такъв готин. Ето е готин. Някаква нова карта ли е това? Haters hate, skaters skate. Don't leave me in the dark. Ай, ние ще ги бием, бе. Haters hate, skaters skate. Love to move and break the rules. Get the hard up line. И, приятели, победата е наша! So fly in the place to be. Yo, pass the mic. I'm ready to preach. Добре. Ово 2 в 2. Аз, знаете ли, че искам да направя епизод, в който мечтая да отключим нов бролер. Всъщност, този нов бролер трябва да е, мисля, че един от най-новите. Ето, казвате много ма кефи. Искам да го трейна. Добре. Имаш ли нужда от това? Не. Може да свиш на пионка. Не. Not a cloud in the Извинявайте sky. ми. Time to make some fun. Check yourself before I make you say. Давай да го папам. Браво! Видяхте ли новото ми име? Траск 12. Straight from the street. Today, Той е болен има като някакъв скейтборд. Това е каска с мишишоните. Браво! Победихме! И аз съм стар плеер! Аз си бях стар плеер всъщност. haters hate, skaters skate. Или взема някакви пари. Да ги събирам за пени. Къде да бе? Айя. Ама то трябва 550. Ангели. Добре. Следващия е Барли. Добре. Това не са хора ми, е първата игра с Барли. Мамо, остави ме.